И здравейте хора, аз съм Картачо БГ и днеска играем Евротрък симулатор с тази бяла астра там като нашата. Познайте кой е? Кой е това бе? Строителя БГ е това, его е. Най-накрая сме заедно. Ще караме от София до Сараево. В Сараево ли е? Не знам как се казва. Там има една река и сега тръгваме. Така. Тук е строителя. Тръгваме лека по лека. Оп! От Герман. Така. Нема, чекам аз. Колата този път сме с по-мощния двигател. Автоматик ще караме днеска. И ще караме, ще караме яко ще караме. Да, абонирайте се за двамата. Така. Някои онлайн игри нови, които ще имаме заедно. Обаче хора, гледате колко все едно сме на някое състезание караме ние. Колко километра имам? 450. Тема за разговор. Аз съм натоварил Opel тук, сложил съм котката, сложил съм телефона, хартията, един сак и чанта на жената. Багажника също е пълен. Леле! Стане, тя каквато стана на първия град на сервис. Газ до дупка. Пишете в коментарите как ви харесва караме повече, така как се караме в момента. Яко газ додолу или спокойно бабешко каране? Да аз се карам с 170 и изпреварвам тук. Ние сме на границата. Кой му пука бе? Сега ще минаваме нелегално. Нелегално ще минем, ще се наредим зад някой камион, автобус. Да ни отворят бариерата, да минем след него. Не ни се плащат пари. Леле. Чейки, че аз съвсем я потроших колата. Аз тук намерих един камион и аз ще карам след него. Чеки. Не, запри ме кола. Леко, че! Чеки, аз трябва да мина. Какво се случва, бе? Минава под камиона, ремонт попада. Чеки, аз от тук няма. О, боже! Хора, давайте, ще си минаваме легално. Нема тук да се правиме на младежи. Едно време такива на повестме, границите са. Сега няма такива. Ние майка ми намале, много потроших колата аз. Аз съм дълга, върта гумите тук. Я гледай астрата. Клекнала е! Аз съм я претоварил. Извъртах гумите и изпучихме Opel Евро 4. Газ колко може. Надявам се да чувате строителя. Тук можехме нелегално, ама айде. Той отвори бариерата, човека. Левия мигач, що мига? Аз въртах гуми. Газ при камион. На първия град на сервис, ей! Аз съм там. Той къде е сервиза, не знам. Леле! Яко снег, пътя е замръзнал. Бързи яростни сезон... Кой сезон? 10? Яко дрифче, Опела спредно, ама... Става бе, Ама как си ръмжи обаче, как ръмжи?
някой да е. Строител, как е Опел отзад, бе? Аз не съм те пускал да караш напред. Лелелелелеле, чеки, че стана тежко. Да, так му гледам картата. Така, след сервайза те пускам да караш. Лелелелелеле, Опела, майко, малеле, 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 малеле. Не мога. Аз 8 лева платих вече. Аз съм на 43. Аз нямам това. Але, Опела, какво му стана, бе? Нещо замре. Бе, да, бе, верно, чакай, яко свети. Чекай малко инерция, то Опел не е виждал, то само газ вижда този Опел. Котката тук е заспала, как не се е събудила от тия катастрофи, къде се стават, не знам. Котка ли носиш, бе? Котка, и аз всичко съм взел. Хладилната чанта в багажника стои, че тук не се фана. Чекайте. Моля да ми да през тебе, леко! Е така. И... къде си, бе? Чекай, че аз пак я ударих. Така, изчакай само. Ходи там към пътя, сега ти ще караш напреда. Така, хора, надявам се да не ви е скучно с нас. Да, много е скучно, бе. Чакай, бе, ти къде си, бе, къде избега, бе, иначе. Ти да те мана, Не, надежно съм, по тебе съм. Видех, че. 100 години по тебе казах. Опела, с тия гуми за нищо не става. Защо ще казват сега на хората, не знам хора как го чувате строителя, надявам се добре да го чувате. Аз се надявам и капитан човек хора да го чувате много добре, но не знам толкова може мен толкова е. Още проучваме някои неща. Да. Строител ще подмина. Накарах се! 30 км, аз по 10 км. Я гледай, мале Опел нещо. Не си иска гумите, май. Хора, аз да ви кажа, записвах едно видео на The Long Drive, а в същото време Euro Truck Simulator играта беше пусната. И какво стана? То не е записвало как карам в The Long Drive, а как си седа на едно място в Euro Truck-а. И не го качих. То нямаше смисъл. Да, и аз така обаче, ето снимах това вчера. Едно видео карах в хора, гледайте култура за София карах. Обаче сме толкова и те ще гласувам 2 части видеото се получи. Горе-долу то ме първа на автосейва беше чак да правя това, ще отправя. Аз пък карах от Пловдив до Белокучане. Аз знам и аз снимах едно видео за Белокуче. Аз снима ли? А качил ли си го? Може да не правя за другата седмица. Леле, ти си правиш вече планове за другите седмици. Да, аз съм снимал едно 2 видеа за другата седмица вече. Така ти набих спирачките, мазно видяхте в огледал. Дай, карай го този лен тралбир, бе, карай го, бе, отдесно ще ти изпревара, помощна. Давай, изпревара го, той ще 150 обстигне. Ей, имам 6-та, ей. Ма дал съм гъста до края, Опела не върви. Какво се случва в огледалото? Добре, ще изчакаме тука. Хора, връщам се, когато строител... Ай, той е тука! Леле! Идеш ли? Давай, Опи, давай. Не го мъчи. Тук ви пускам малко пътния съветник, да виждате пътната обстановка. 180. Леле. Ма не знам, този Опел като му набие спирачка в завоя, почва под нас и само газ в завоя. Друго няма. На второ. Пуснал съм и ай сега. Да, му е сега яка мръсна газ, да изчади за отрови.
Така скришно чади. Евро 5. Евро 3. Опи, къде дори 6-та, бе? Дори 4-та. Ех, тия автоматици не знаят как да карат. Его, са 5-та. Дори 3-та. 4-та, ай, 4-та е добре. Абе, ама видите, като малко тук, какво се правиш? Ти да време опера, лида? Не знам. Чекай, че тук сега на баера трябва да те чекам. Не ме чекай, ще стигна. Дадох му гъста на опито. Чекай, аз тук по инерция ще карам. Малко сте. Абе, я давай. Абе, трябва да се хора на тази колко съм аз, ние знаем на къде. От колко време снимаме? Не знам. Това магистрала ли е сега? Да. Аз не знам къде да карам. А аз от тук май минавам за пръв път. Да. Айде, караш. Мале, какъв е този кръст? Чакай да го снимаме ли? Да. Ще го снимаме. Айде. Его е кръста, хора. Така, строител, какви ги вършиш? Давай напред. Мале, потроших аз. Нищо и няма. 5%. А? Да бе. Давай хората тук, видеото вече им мръзна, ако гледат. То автобус спирка ли, какво прави? Така, сега стъпка за всяко. По-скорито ще ви бъде интересно. Няма как да не е интересно. Абе, Абонирайте се, бе, където добре. майко бива бързи яростни отново. На некоя бензинка ще зареждаме там при реката, където си. Не тази, тъй като стигнем. Имам си дизел, не е светнала лампата. Да, един скришен път. Тука? Еми да. Майко мила. Викам, ще спреш ли? Той ми бай да го. Викаш ми, ще спреш ли? Аз чук, смееш ли? Смееш ли да се правиш на бързи яростни? Аз съм си як карач, бе, аз съм професионал, бе. С моя Опел всички сме наред. Леле! Как мина? Чеки, че Опела изгасна ли, какво става? Ще ходим на сервис. Не знам, може би ще извън кадър. Давай, газ му дай, тук е, ай какви завойчета има, така ще караме, бе, така бе. Чакай бе, тук не сме ли били? Тук май съм карал. Леле, аз катастрофирах тук в една кофа за буклук. Тук е доста готино, прилича ми на това, на Биело поле, там на зиплайна, помниш ли? Аз идвам. Ама Опела не ще да кара в завоя, бе, дай му 150. Изпреварвам те. Аз няма да те питам. Това беше извън план. Ще се изтегна до сервис. Сега почвам да ги минавам, пускам хората.
Сега ще гоним строителя, че той дръпна леко напреде, фанаме един светофар, нямаше откъде да мина, сега ще го догониме. Нали хора, ние сме топ машини, става нашата кола. Леле, чакайте, че не мога да я овладея. Тука съм бе, дай я тая газ. Дай я додолу, kick down, деца вика. Kick down. Тън, тън, тън. Пак отново, аз съм тук. Какво това? Викам, кое име мобилното радио да коментира. Добре. Айде и в моето видео коментирайте. Айде, нашия любим тунел, където се случват магически неща. Ето тук в десното. Магически означава катери. Еми, горе-долу, да. Добре, Така, тук аз ще зареждам. То тук нямаше ли някъде още един скрит път? Това е това, BTS петрол. Истия BTS петрол, бебе. Какви са тия, аз не знам, аз ще се надълбача. Да не падне на нещо тук, не му падне. Зареждаме. Колко? Колко литра? Леле, 3,44 лева е дизела тука. Ще си заредим от дълга, Чекай, тук откъде си излиза? Едно кафе, си взехме с картача и тръгваме. Тръгваме на път. Че тук да изправяме, ще ме е трудно. Има ли трафик? Майко мила, съвсем за малко ми беше, ама аз ударих един камион. Успели ли? Да, той защо е спрел? Аз го ударих. Чакай, че тук един голф ми се прави неинтересно. Видай. Колко процента имаш? Това. Леле. И чека свети. На мен. Чека свети на 2%. Ти основен ремонт правил ли си и като си я купил? Не, купувам, няма никаква основа, няма нещо да съм сменила. Аз един път ти правих един основен ремонт. Като я купих. Тя е втора, в моята е втора ръка. Твоята каква е? Ще ме нападат. О, леле, 90 км, малеле, ма ние хора, кога ще стигнем с вас, бе? Аз спирам. Що? Нападнаха ме. Кой те нападна? От бюрото някакви неща. Пълнаха. Айде, че ви сме здрави сме. Гледа, плана не е първа опара, като ще скърдача бега и играехме. И не знам как е било бързо и с 180 бегато и падна плана в движение, Да, аз много се смех тогава. Какви бяхте? Еми май с другите опели бяхме. Вие не знаете кои са другите опели, бяха един аз случайки, ама да покъснаха и нещо пътнаха. Аз за моите знания, аз имах преди известно, имах трейлър на канала, очаквайте скоро. И тогава бях с нея. И ми я бях показал. Като бях още в Тирана беше май това. Да. Хора, в играта бяхме в Тирана, тогава там живеехме. Откъде се минава тук, бе? Чеки, аз там без. Това ни са назад. Къде си? Къде избега там? Сигурен ли си? Марионетка е марионетка в властта. Къде е марионетката на властта? Ето къде. Марионетки на властта, газ. И как ме тресна бариерата! Картач, това чакай. Имаш нещо, картач? Здравейте, хора. Добре, те ще да знаеш след малко ще е такова. Знам какво се случва. Да. Така, хора, за малко картача не го чуваме. Ще това. Така, сега картача ще чувам, няма също.
А какво се случи? Едно нещо. Да, знам. Тук съм. Ей, за малко беше ми направиш 20 демидж. Ма как така? Аз се поминах и ти беше зад мене. Да, така беше, верно, не знам. Айде, тук игра нещо много. Хора, даваме яко газ. 44 км още. Даваме яко газ, сега ще стигнем. Тук сме. Ние стигнахме, аз вече го знам къде сме. То няма къде да сме. Ще вече хората не обичат вече, ще го видите, Ще го видите. Леле. Как падам аз? Там. Така, хора. Единствен път е сега набързо, къде картач дойде, от тук минавате. Видели сте го, ето тук е. Ще ви го покажем на картата. Първо дай да стигаме хората да го видят, че стана вече. Да, то не знам, ще се видели. Пускаме дългите. Его е тук в десто. Ще ви го покажем и на картата. Къде е вие? Еле! Чакайте, че потроших и аз колата яко. Има такива камъни. А ние тук едва ли сме да сняг с тия опели? Не, тук не сме идвали с те, като шей с старата и с джейката не бях ходила тук. Аз с джейката идвах. Хора, има и от другата страна път. Не от десното, не от лево. Ще ви го покажем на карта. Нещо стана. Ще ви го покажем на картата. Абе, какво става? Аз не мога карам, бе. Така, хора, ето тук е. На десно. Чакайте. Нещо ще ви го покажем на камерите. Да, всъщност, да, верно е. Така, първо да ви го покажем на картата. Ето тук. Сараево. След бензиностанцията, тук има такова. Чакайте сега да ви го покажем. Ето го като местоположение. Хора, Сараево. Тук е така бензинката. Там. Ето тук горе е пътя, вие идвате оттам, слизате от тук, ние слезахме оттам. Картач, чуваш ли? Нещо стана със строителя и ето го мястото. Доста е готино, има рибка и айт. Това е мястото. Това беше от днешното видео. Чао и до нови срещи!